да снимаме малко. Какво ще снимаме? Нали ще има театър? Ами той почна. Той почна ли? Виж. Да, да, да. Оцеляване на САС. Готвен. Помнете, никога не оставайте огън без наблюдение, когато готвите. Не може да си позволите да похабите храната си. След като запалите огъня, върху него винаги трябва да има съд, в който да се топли вода. Освен ако запасите за вода не са крайно ограничени, защото горещата вода е ценна придобивка. Две точки. Горещите напитки са винаги ободряващи. Ще откриете на различни други нейни приложения от стерилизирането на раните до улесняването на скубането на перата на птиците.